регата за полет. Се дигнеш ли? Вързал ли го за теглича? Ами това не се отвържи от теглича. Така се влезе. Да не дигни задницата на Жигуля. Оп! Рупя! Оп! Рупя! Отмести Жигулата, Жигулата направо му подгони на една страна да я. Тя завъртя сигурно 1 метър настрани и вика каса на отместия. Ето там. Ето там. Гърнати настрани. Тя че батко не може да стане, бе. Не мога ми. Батко си регата за полет. Се дигнеш ли? Вързал ли го за теглича? Ами това не се отвържи от теглича. Не знам. Батко взел позиция. Батко им, после как се влезе? Да не дигни задницата на Жигуля. Оп! Рупя! Отмести Жигулата. Отмести Жигулата, лудя. Бас трябваше по-отдалече снимам да е. Какво? Ти ще му сучи заева към Жигулата. Той го казва и сега това, че го добре.
жигулата, направо му подгони на една страна да я. Ба, трябва го пробвам и аз това. Ще дигна и жигулата обаче. Ти отмести цялата. Ти я завъртя сигурно 1 метър настрани и вика как съм отместил. Аз викам да не дигнеш жигулата, той направо завъртя. Ела, виж къде е била Нейното се вижда колко камено се право. Ето тук некъде е тръгнал. Ето там. Гърнати настрани, бе. Чай, че батко не може да стане, бе. Не мога ми, това път си го голема. Чакай, чакай.